Здравейте, приятели, предприемачи, бизнес-ориентирани хора и креативни личности. Тук сме с моя колега Калата, записваме различни видеа за различни YouTube канали и седнахме да се починем и видях, че току-що при няколко минути, при 23 минути, Денис Алгун е написал коментар в едно от нашите видеа в FlashGate и пише следното: как да създадем един бранд, с какво да започнем? Благодаря предварително. Това ми се струва изключително широко понятие. Това е вярно. Обаче, мисля, че имам сравнително кратък отговор за вас. Денис, въпросът ти е сложен. Само аз мога да напиша една книга за това, а хората, които живеят от това изцяло, сигурно могат да напишат 10. Така че ще се опитам да бъда възможно най-кратък и имам предвид, че всичко това е лично мнение на базата на мой личен опит. Но, въпреки това, доста пъти съм си мислил каква би била най-правилната стратегия и е стратегията, която наричам БКМА. Нали, в азбуката е А, Б, В, съответно е последователно. 1, 2, 3. Моята идея е, вместо да започнеш от началото по посока края, да го направиш обратно. Значи, ти имаш първо някаква идея за някакъв продукт или някаква услуга. Да речем, че имаш идеята за някакви по-екологични опаковки на продукти. Добре, просто пример. Сега, как отиваме към края? Отиваме към края, като се представим крайния резултат. Крайният резултат, най-важният резултат за нас, какви хора го купуват, за какви пари го купуват. Да речем, ако една паста за зъби ти струва с 50 стотинки повече, защото е с екологична чиста опаковка от изцяло нов материал, примерно повечето хора в Kaufland няма да дадат тези 50 стотинки отгоре. Докато има брандове, като например Apple, които продават компютри и целта им, нали, в Kaufland чуваш най-добрите цени, най-ефтиното. Ти чул ли си някой път Apple да кажат: при нас са най-добрите цени, това е най-ефтиният продукт? Не, те се стремят към обратното. Те казват: това е най-добрият продукт. Но за цена не говорят, защото е и от най-скъпите. Съответно, ако хванем като пример това за екоопаковките, къде трябва да се позиционираме? Ами в Kaufland хората търсят ефтиното. Съответно, там брандовете са шарени, червени, сини, зелени, както искаш. Съответно, не можем да таргетираме хората, които купуват от Kaufland. Там са хора, които търсят ефтиното. Не можем да направим бранда си такъв, какъвто би се вписал в брандинга на Kaufland или на Lidl. Също така обаче не можем да направим брандинг като на Apple, не може да бъде изключително изчистено и минималистично с бяло, черно и сиво, което са цветовете на минимализма, защото не са такива хората. Те са малко по-самовлюбени, които да, пука им за околната среда, но най-вече им пука да си купят най-готиното нещо. Съответно, някъде по средата трябва да бъде брандинга. Ето, ние стигаме само от една начална идея, стигаме до изводи, до много ценни изводи. Кои са тези хора? Значи те не са хората, които имат най-ниски финанси, не са хората, които имат най-високи доходи. Някъде по средата са. Какво означава това? Цветовете не могат да бъдат нито много шарени, нито много минималистични. Някъде по средата. Също така, къде може да се продава? Не може да се продава в Kaufland, не може да се продава в Lidl, не може да се продава в някакъв техномаркет. Не, трябва да бъде някъде по средата. Като например в Carrefour, да речем, въпреки че там наблягат на ниските цени, някакъв такъв тип магазини. Съответно трябва да бъдат пасти за зъби или продукти или сапуни, които са малко по-скъпи. Примерно има специализирани магазини за екопродукти. В тези екопродукти, ако бъдат поставени в екоопаковки, ето там някъде съвпадаш и можеш да таргетираш тези хора. Съответно, какви да бъдат цветовете? Леко клонящо към бежово, леко мръсно бяло и светло-зелено. Това са цветовете на екопродуктите. Забележете как Макдоналдс смениха целият бранд от ярко-червено, отидаха към тъмно-зелено, защото искат да направят малко повече, да емфатизират върху еко-страната на техния бранд. Затова преминаха към зелено. Така че, тъмно-зелено, светло-зелено, не е толкова ярко-зелено, тъмно-жълто, бежово и леко по-тъмно или мръсно бяло. Това са цветовете, към които трябва да се ориентираш, ако искаш да създаваш екопаковки към производители на екопродукти. Съответно, трябва да намериш производители на екопродукти, трябва да видиш как работят магазините за екопродукти,
трябва да отидеш да си купиш някои неща от там и да разбереш какъв е менталитета на хората, които пазарят от там. Тези хора какво работят по принцип? Значи те работят малко по-добра работа, за да имат достатъчно пари да похарчат малко повече за еко сапун или за еко мед или за еко вафлички. Няма значение. Харчат повече пари, значи печелят повече пари. Окей, това е твой таргет. Как мислят, какво си купуват, какво ги движи в живота? Така можеш да смесиш твоя продукт, твоята философия с тяхната философия, за да се разпознаят в този бранд. Ето виж, по колко начина ние стигнахме до ясни изводи за възможни цветове, за възможни локации, места, където да се продава и за конкретния таргет на хората само от една първоначална идея. Философията на бранда можеш да измислиш ти. Дори много хора мислят, че могат те да си направят дизайна и целия маркетинг. До някъде е възможно, обаче трябва да имаш опит. Защо? Защото на тебе няма ти хрумни точно кой нюанс на зеленото е правилният нюанс на зеленото за конкретно твой продукт. Няма как да ти хрумне това нещо, защото ти нямаш този опит. Докато един дизайнер, работата на дизайнера не е просто да чертае. Работата на дизайнера е да преведе от вербалния език, значи от езика на говорене, когато ти му обясниш цялата концепция и цялата философия на бранда, как да го преведе в езика, в визуалния език, на формата, на цветовете, на шрифта, който се използва, на сенките, които се използват и на този тип неща. Това е дизайнер, това е професионалист, който се занимава с различни брандове от много време. Друг пример ще дам. Този, за да рекламираш това нещо, на тебе трябва да снимки, трябва да видеа. Ето виж тук ти се продавам. Гледай си аз как се продавам. Значи, ти не можеш просто да направиш някакви снимки, които на теб да ти харесват. Тези снимки трябва да са в тон с бранда. От композицията и това какво се вижда на тях, примерно влез в Инстаграм и напиши хаштаг Apple. Виж какви са снимките. Снимките са изчистени, минималистични, без много неща и всичко, което е там е геометрично наредено. Напиши Kaufland, ако искаш в Инстаграм и виж какво ще е. Всичко цветно, всичко отрупано, много текст, много форми, много работи. Така, измислям сигурно, най-вероятно ще съм прав. Съответно, това един нормален човек, който няма опит с тези неща, не може да го преведе. Ти нямаш представа как да направиш правилната композиция и какво трябва да се вижда в тези снимки, защото нямаш този опит. Дори обработката, цветовете на снимките трябва да бъде в тон с бранда. Едно видео, как да го композираш, какви думи да използваш в една реклама. Ти можеш да започнеш да го правиш сам, защото при нямаш капитала за да инвестираш, но когато това нещо расте, трябва да наемеш хора, които го правят това нещо от десетилетия, за да знаят как да преведат твоята философия в цветове, в композиция и във форми. Окей? Ето ти го, как започнахме от края и тръгнахме назад и ти казах, започни така, с ясна идея, като направиш пари, отиди при този, поръчай това и това да ти го направи така и така. Уебсайта не е просто уебсайт. Там също трябва да се изрази философията. Влез в Apple, виж уебсайта. Има ли много текст? Няма много текст. Има картинки, чисти, натрупани. Не, чисти са. Влез в сайта на, не знам, някакъв сайт, който продава нещо ефтино. Сайт, примерно, за ефтина техника в България. Виж колко е отрупан, с текстове, с цветове, с картинки, ширини, защото това харесват хората, които търсят ефтини продукти. Разбираш ли ме идеята? Това е най-съкратената версия на това как да създадеш един план за създаването на един бранд. Надявам се това ти е било полезно. Ако имаш въпроси ти или който ли е друг, който гледа това видео, напиши ги под видеото в коментарите и ако мислиш, че това видео е полезно, сподели го във Facebook или в социалните мрежи, където искаш с хора, които се интересуват от точно тази тема. Ще ви направиш огромна услуга, просто защото повече хора ще разберат за това. До нови срещи!